Великани! Браво на децата. Джо великани! Джуджета! Втората група български олимпийци ще отпътува за Сочи след час. Чакам малкото джудже. Великани! И на класиране Александра Жекова застанаха пред камерата на БНТ минути преди да се качат на самолет. Ве, джуджета! Джуджета! Веджулани? Великани! Айде ли, ставай! Джуджета! О, ели стана микро джудже. Великани! Великани! Джуджета! Джуджета! Циклопи! Няма циклоп! Добре, циклоп! Вижте Ели как прави циклоп. Добре, джуджета. Ели, клякай там! Великани! Джу... Велоаргометър. Джуджета. Я не се карай, бе, ало. Ели, дай на осъм. Тати, не се прави така. Или джуджета, или великани. Добре, джуджета. Тяна, джуджета. Кой ме нападна така? Хайде, тати. Великани. Великани. Джуджета. Джуджета. Джуджета, великани. Аз мисля, че вече сте прекалено добри за мен. Тати! Не взимай телефона, Тияна.